И да видим сега в нашето импровизирано студио дали героят Петър Барбов е тук. Давай, Коте, ти си! Казвай тук на нашето СПР. Така. И сега, какво очаквате от вашата развръзка с Мария? Очаквам да направим едно голямо стило семейство, една къща с бял двор, всяка стая болен ще ги имаме. Болен Сидоров ли? Да, болен Сидоров. Болен Сидоров, да. Така. Значи ситуацията е много необичайна днес, защото така малко студиото има някакви гъдинки след парчето около нас. Много ще не извинявате, забравили сме антикомарина. Сега не е по-сериозно да преминем към темата. Да? От кога разбрахте, че обичате Мария? Ами, това го разбрах още когато я видяхме. Така, да. Моля, като говорите, да се обръщате към камерата да ви гледа, защото това после ще го вижда Мария, вашата любима. Добре. Да види изражението на вашите лица. На вашето лице, по-точно извинявам се много. Аз ще им две лица, едното е тук. Две лица, да. Кое ще равнете на Мария да ви цъне? Долното. Долното лице, да. Мария ще цъне първо долното лице. Така, драги зрители. Така, значи, какво е това престъпление? Ще пляскате Мария с него ли? Да. Така, да. О, да. Добре. Какво обичате вие? Садомазо или еротика? Лека. Лека еротика. Лека еротика. Арабска. Да. Арабска. Да, разбирам ви напълно. Да. Значи, предлагам ви да проверим дали Мария е тук в студиото. Нещо в храстите явно е зета. Еми, драги зрители, няма е Мария днес. Не. Да, няма е Мария, много се извиняваме, но репортажът ще продължи някой друг път. Снимаме. Тук ще. Не!